Какво представлява Беконскот? Беконскот се намира в Бикънсфилд, Бъкингхемшир и е най-старото оригинално миниатюрно селище в света, отворено за посетители през 1929 година. Създадено е от счетоводителя Роланд Калингъм, който пренесъл своята мащабна железопътна система от дома си в градината, създавайки миниатюрен свят, който отразява Англия от 30 и 30-те години. Селището обхваща 1,5 акра и включва 7 измислени града, всеки със собствен характер и архитектура. Основни атракции – мащабна железопътна система. Беконскот разполага с историческа железопътна линия в мащаб 1:32, която се простира на почти 400 метра и преминава през различни миниатюрни градове и пейзажи. През 2001 година е добавена и железопътна линия с ширина 7,3 инча, която предлага на посетителите възможност да се повозят около градините. Миниатюрни градове. 7-те измислени града включват разнообразни сцени, като работеща въглищна мина, замък, цирк, зоопарк и дори най-малкия магазин на Маркс енд Спенсър в света. Всеки град е изпълнен с хумористични детайли и пъстри сцени от ежедневието. Градински пейзажи. С над 3000 миниатюрни дървета и храсти, градините на Беконскот са внимателно поддържани, за да съответстват на мащаба на моделите и да създадат реалистична атмосфера. Детска площадка и забавления. За най-малките посетители има детска площадка с пиратска тема, както и възможности за управление на дистанционно управляеми лодки. Културно значение и вдъхновение, Беконскот е вдъхновил множество други миниатюрни селища по света и е оказал влияние върху културата. Известната детска писателка Енит Блайтън, която е живяла в съседство, е черпила вдъхновение от Беконскот за своите истории. В селището има и миниатюрна реплика на нейния дом Green Hedges. Полезна информация за посещение. Работно време. Отворено е от 10 до 17:30, като последният вход е в 16 часа. Билети. Билети могат да се закупят онлайн или на място. Приемат се само картови плащания. Достъпност. Сайтът е достъпен за посетители с ограничена подвижност, а само асистиращи кучета са позволени. Кафене и магазин. На разположение са кафене с топли и студени напитки, както и магазин за сувенири.